Това видео е за Тонката Илиев. В България има адски много хора в последно време, които го хейтят без абсолютно никаква причина. Мога да ви кажа, че контента, който прави Тонката Илиев в Америка е супер популярен. Там няма проблем, но в България има проблем. Защо има проблем? Защото сте с байганьовски менталитет. Абсолютно всички хора в България. Това, което мога да ви кажа е, че над 90% от българския TikTok контент е липсинг. Липсинг контент, бата, и това ви забавлява. И сега, когато има нещо по-различно, което предоставя Тонката Илиев, вие го хейтите, защото сте с байганевски менталитет. Тонка, това, което мога да ти кажа, продължавай същия дух, продължавай да рейджбейтваш, като цяло не е твой проблем, че има хора с 0 IQ, които са готови на всичко за един чифт обувки. Така че, пак казвам, това е нещо различен контент, да мен ми харесва да го гледам, продължавай същия TikTok контент и също така на всички хора, които хейтат, без абсолютно никаква причина. Каня ви на събота и неделя по пътя към трофея. И ако случайно сте се събличали по физическо, елате, победете го на 1 в 1 и спечелете 3000 евро. Това е.